Има места, при споменаването на които съзнанието ни спуват какви ли не невероятни истории, приказки или реални, кралски или божествени. Кътчета натрупали хиляди тайни през вековете. Именно това са местата, които раждат митовете и легендите на различните култури. Днес ще разгледаме 10 от тези места, защото светът е голям и странни истории дебнат от всякъде. А вие не забравяйте да оставите по един лайк и да се абонирате, ако все още не сте се. Приятно гледане! Номер 10. Шамбала, Тибет. Царството на Шамбала се крие някъде из покритите с сняг върхове на Хималаите. В китайски, руски и тибетски митове за него се говорят като за обител на свръххора, подобни на тайните учители на Блаватска. Според митовете той е мирна и чиста земя на будистите и само просветените могат да я достигнат. В ранни будистки текстове Шамбала се споменава като извор на езотерична мъдрост. Има много митове за неговото местонахождение. Китайците сочат планината Кунлун, а преданията от Близкия изток – Алтай. И до днес изследователите се опитват да намерят свещената земя, но безуспешно. Номер 9. Авалон, Англия. Авалон е град от келтските легенди, градът на крал Артур, рицарите, кръглите маси и магическите мечове. Легендите разказват за краля, който ще се върне размахващ Ескалибур и Светия Грал, за да обедини страната си, която се нуждае от него. Днес на мястото на Авалон се намира Гластънбъри. Градът привлича много фенове на спиритуалното, които си купуват кристали, посещават медиуми или участват в културни срещи. Номер 8. Тимбукту, Мали. Място на края на света. Тимбукту всъщност е един от търговските връзки, свързващи Западна Африка и Средиземноморието. Всичко, което някога желаещите трябва да направят, за да получат свои роби, злато или слонова кост, тогава било да се качат на камила и да се присъединят към някои от караваните, преминаващи през Сахара. Така след дни на непоносима горещина, редуващи се с пясъчни бури и умопромъчителна изолация, те са стигали крайната си цел – Тимбукту. Днес градът само загатва на бившето си величие на търговски кръстопът. Номер 7. Картаген, Тунис. Картаген, който се намира в покрайнините на днешен Тунис, е бил град-държава с суперсила и враг на Рим през 3 век преди Христа. Неговата мощ се състоява в финикийските кораби, които патрулират по Средиземно море, и армията от слонове, предвождана от Ханибал. Те обаче не успяват да удържат задълго римляните, които завземат града и го застрояват наново. Днес там могат да се видят останки от римска цивилизация, като бани, цистерни и базилики. Номер 6. Каракорум, Монголия. И ето отново си говорим за Чингисхан. Преди да тръгнат да завладява света, Чингисхан прави свое имение в Каракорум през 13 век. Градът се превръща в монголска столица и става известен като империята на степта. Уви, славата му не продължава дълго и след 30 години Каракорум е разрушен. Днес посетителите трябва да дадат воля на въображението си, за да си представят безкрайните бели стени, обикалящи града. Номер 5. Троя, Турция. Когато чуем Троя, асоциациите са няколко. Троянската война, хубавата Елена, Хектор и Троянския кон. За съжаление, градът е изравнен с земята по време на войната. От него остават само останките на малко постройки и храмове, които могат да се видят и днес в северо-западна Турция. Номер 4. Иис, Франция. Историята започва от келтската принцеса Дахут, моли баща си крал Градуон да й построи град край морето. За да защити града от високите вълни, кралят нарежда да бъдат построени високи стени към морето. Единственият вход през стените била Месинговата врата и само кралят имал ключ за нея. През това време принцесата прекарва всяка нощ с нов любовник, който убива на сутринта и хвърля през стената. Легендата гласи, че накрая Дахут била надхитрена от демон, който я убеждава да открадне ключа за портите и да ги отвори. Тя наводнява целия град и всичките му жители се давят при инцидента. Единствен жив остава кралят. Сега разрушеният град се намира под залива на Дуарненес, един от популярните крайбрежни градове в Бретан. Номер 3. Долината на царете, Египет. На западния бряг на Нил срещу град Луксор се намира едно от любимите места за почивка на фараоните. От Рамзес до Тутанкамон всички се обичали от мората на речния бряг.
От управлението на тези могъщи фараони по брега остават много забележителни паметници на древноегипетската архитектура. Градът изобилства на съкровища и неразкрити тайни, които носят проклятието на фараоните за натрапниците. Номер 2. Елдорадо, Колумбия. Някъде навътре в джунглата на Амазонка се крие златния град, неоткрит и до днес. Когато достигат бреговете на Колумбия през 1500 година, испанските завоеватели се втурват да търсят легендарното царство от злато. Те тръгват от Андите, минават през горите на Перу и Гвиана и предават мисията си едни на други в продължение на цели 2 века. Така и не успяват да намерят митичния град, може би защото той има способността да изчезва за недостойните да го видят. Номер 1. Занзибар, Танзания. Името на Занзибар веднага събужда асоциация с приказките от 1001 нощи. Там, където сред прозрачни вуали се крие султанският харем от подбрани хубавици. И изобщо не сме далеч от истината. През периода от 12 до 15 век Занзибар става голям търговски център, който изпраща кораби натоварени с роби, злато, слонова кост и дърво към Азия и извън нея. Впоследствие султанът Нуман се мести там и създава голяма плантация за подправки. Днес арабското влияние на острова е вече минало, но то сякаш още витае във въздуха заедно с аромата на екзотични подправки. И така, приятели, с това приключваме първата ни класация за 2019 година. Надявам се да ви е харесало, ако е така оставете по един лайк, а ето тук можете да се абонирате. Тук да видите миналата класация, а това видео пък може да ви допадне. Чао и до нови срещи!